Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Сега ще ви покажа вариант на течен шоколад. Това е една нова рецепта, която скоро изпробах и се зарадвах. Знаете, в Доброхран често харесваме да представяме прости рецепти само от няколко съставки и в случая също е така. Ще използваме форми и лешников тахан. Формите съм ги накиснал предварително във вода за 10 минути. Това го правя с цел, за да се белят по-лесно. Виждате, започнах да ги беля. Ще ги слагам в тази купичка, махам и костилката. Необходимо е да избелим всички форми. Аз съм взел 12, обаче то няма някаква пропорция, точно колко лешников тахан ще сложиме на вкуса. Който иска пожелание, може да добави и брашно от рошков или малко какао, но аз да ви кажа, много го харесах и така. Този течен шоколад, той става по-гъст, а лешниковия тахан е по-скоро за аромат, все пак основното е форми, което до някъде е добре, защото е все пак не е твърде високо мазнинен. В Здрав живот сме ви представили и други рецепти на течен шоколад. Може да ги разгледате, също са интересни, вкусни, сладки и ароматни. Дори сега, като си мисля, в страницата на рецептата отдолу ще сложим линк и към другите, така че някой, ако реши, че някой от другите го привлича повече, спокойно може да направи и друга рецепта. И последната форма е избелена. Една отпадна от класацията, защото имаше червейче и беше отстранена. С тази вилица сега ще намачкам формите. Ето така, добре, да станат еднородна смес. И сега е време за една две препълнени чайни лъжички лешников тахан. Разбъркваме. Уха е прекрасна. Според Рудолф Штайнер, младите, бъдещите родители трябва да употребяват лешници, за да може в бъдеще да приготвят по-подходящ мозък за детето си. Така че това е една добра форма, по която бъдещите родители могат да дадат лешници. Разбира се, яденето на цял пресен лешник е откъснато от дървото, е незаменимо. Така, нашия течен шоколад, в случая даже е по-скоро лепкав шоколад, отколкото течен, най-вероятно е готов. Сега ще го пробвам да видя дали две лъжички са достатъчни или ще има необходимост от още. Да ви кажа, много добре се е получил. Може да се сложи още една лъжичка, може и да не се слага. Аз може би няма да сложа. Аромата на лешници се усеща много хубаво. Сладко е, консистенцията е приятна. Изобщо, да ви е сладко. Така, опитвам и за последно. Или за предпоследно. До нови срещи!